Карасулис с италианско ремарке. Влекач е български, благоевградски номер е регистрация. Ама Карасулис по принцип е гръцка фирма. Що е с италианско ремарке? Много обичат да засичат. Изобщо не се съобразяват на какво разстояние си зад тях, с каква скорост караш. Хич не го вълнува. Еха, сега какво ще ми изпревари? Това пък каква смешка е, не е истина.